Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Също така, ако искате да гледате следващият епизод, възможно най-скоро не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. И така, нека видим каква ще бъде днешната първа тема. Окей, ще правиме пандичка. За това нещо ще ми трябва много черно и бяло. Ще използвам вълната този път за направата на нашата пандичка и нека започнем. Ох, да речем, нека това и бъде едното кръче, това тук да бъде другото, ето така. Може би ще направя нещо подобно на онова сладко мече за Свети Валентин, не знам, сега ще разберем. Опаля. Трябва да и направя и едно малко дебеличко коремче напред. Нека даде малко обеми на задницата й. Ето така. Ще направя една сладка опашчица. Така. А, къде отиде бялото бе? Защо го махнах? Така. Нека добавим ето това тук. О, колко сладко изглежда само. Така. Ох, това ще бъде коремчето, ето така, малко по-напред нека бъде издадено. Сега ще издигна още две нагоре, ето така, и от тук ще започна главата и мисля, че стана малко висока обаче. И реално това мога да го смъкна с едно надолу и да унищожа последния ред, да, така ще бъде много по-добре. Нека сега започнем с главата, която си нямам никаква идея как ще направя и защо го започнах с бяло. Ох, паникьосах се! Нека го довърша така, пък да преценя. Всъщност никаква идея каква и беше главата, но нека я оставим бяло, така седи добре. Сега да се взема с ушичките й. Ето така ще и бъдат. Хоп! Някакво го извъртях, по принцип исках да направя моите класически ушички, обаче нещо не ми се получиха. Ама така изглеждат наистина добре. А, чакайте, това го прекопирах буквално. Следва да добавим очички, които да речем нека са сини. Ето такива или такива, я да видим кой ще седи по-добре. Опа, това тук ще седи по-добре. Сега да и направим една сладка муцунка и аз си мисля за нещо подобно или пък дори мога да го направя ето така. Не, така е много по-добре, ако питате мен. И можем да добавим някакви петна, но не, ще стане твърде много според мен. Така е добре. Сега единствено остана да и направя ръцете. Ето така. Нека от тук и започват. Тъй. Хопаля. И ще добавя ногти. Това ми хрумна. Бързо. Ще използвам бяло. Защото иначе ще станат твърде обикновени ръце. И не знам, хората няма да го харесат. Чакайте. Това трябва да седи право. Ето така. Хопаля. На краката да и добавям ли? Не. Ами, постарах се колкото мога. Направих доста странно същество. Приличащо на панда и е сладко. Какво повече си иска от мен? Така, нека видим и какво са направили останалите. Еха. Що за панда е това бе, човек? Уоу. Тук имаме. Добре, добре. Това бе кефи. Еха. Абе, никой ли не е правил плюшено мече или нещо приличащо на панда до сега, че правят такива неща? Това е толкова сладко! Ето я и моята пандичка. Имаме легендари! Два пъти легендари! Или веднъж беше само, не знам, те повечето не гласуват, защо бе? Ооо, заварака диаманти, край! GG, спечелихме тая игра! Така, тук имаме гигантска изурцка панда, без глава. Следва панда, която ще яде. Само че човекът не е стигнал да направи главата и иначе това ще разпечели. И GG хора! Първо място с 77 точки. Еха! Добре, явно харесаха моята пандичка. Окей, трябва да правим игра. Хрумна ми една страхотна идея. Я сега да видим дали ще успея да я направя. Така.
слагам една стойка за телевизора, която да бъде, да речем, ето така. Хайде, хайде! Този път ще го правя максимално бързо, за да не губя време. Ето така. Опаля. Отзад е хубаво да си има черничко, за да не се гледа това, което е отпред. Ето така. Чудесно. Тук сега мога да направя една конзола, която реално да изглежда като PlayStation. Сега ще видите. Правя я. Ето. Така. Хопаля. Сега ни трябват бързо две бутончета. Като... Не, всъщност едно бутонче светещо в зелено е достатъчно. Ето така да го поставя тук. Сега... Не, няма да го правя с редстоун. Реално ми трябват джойстици в момента. Като... Ще използвам... Чакайте какво? Жълто ще използвам за единият. Как се правеше джойстик, бе? Добре, ще ги направя прости джойстици. Ето така. Отзад ще използвам слабчета за R бутоните. Ето така. А тук мога да използвам просто различни цветове. Да речем ето такива малко по-контрастни. Няма що единят не се добави. Добре. Всъщност и така става. Оп, ето тези цветове. Аз ги обаче наредих почти по един и същи начин. Нищо, нека направим още един джойстик, който да бъде в синьо, да речем. Това е най-ужасният джойстик, който мога да измисля, но просто нямам време и затова бързам. Искам да направя още нещо. Ето така. Редим този път малко по-разбъркано. Тези станаха подредени обаче. Трябва да подредя и останалите. Така, тук беше зелено, тук черно. Това е право. Така. Ето тъй. И сега идеята ми е да взема, ето така, и да направя един стадион реално. Хоп. Не може темата да игра и да няма игра. Хоп. Сега... Оу, фак. Не, нямам център. Това не беше преценено. Не трябваше да се случва така. Добре, бързо да го оправим. Трябва ни център, иначе... Нищо няма да стане. Една минута ни остава. Добре, че бързо го оправих. Чакайте бе, телевизора трябва да има и горна част. Ето така. Вече имаме център. Сега ще използвам бяло. Ето така. За една линия. И... Тук мога да сложа още за врати. Искам да пресъздада един футболен матч. Така. Тук ще сложа червено. Тук да речем ще сложа синьо. И за жалост с по-малко играчи, но какво да се прави, ето така ще бъде. И това е нашата игра. И PlayStation. Нека видим и какво са направили останалите. Така, това е аркадна игра. Добра идея, не много добре направена. Оу, добре. Този джойстик ми харесва повече от моя. Но пък няма игра. Оу, сетихте ли се коя е тази игричка? Доста добра идея. Охо! Ето това, ако не спечели, не знам. Мале, мале, мале. Каква лудост само. Тук имаме Xbox. Без монитор, без нищо обаче. Ето го и моето. Нека видим как ще гласуват хората. Имаме Super Poop. Имаме Good. И... Това няма да го спечели обаче. Имаме Pac-Man. Следва монитор.
И аз този път взех четвърто място, а Pac-Man-ът спечели. Честито. Ох, най-после видях и аз загуба. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!